защото тимът действаше именно по този начин и след част от смените, разбира се, които Николай Киров направи, все още не разполага с всички. Ще изпълнява първото статично положение в полза на домакините. Има го и завършващия изстрел, топка обаче в ръцете на Димитър Шейтанов без проблем. Станоев с много мощен удар разполага Красимир Станоев и... Чуич. Изстрел от дистанция и от него, спасяване на Иван Караджов. Слав Йорданов успя да прекара топката покрай Иван Арсов. Симеон Мечев в последствие не успя да продължи действията на броя в предни позиции. Топката обаче остава в притежание на хората на Николай Киров. По-скоро в тази ситуация съм склонен да вярвам, че Санай Гомес пробва центриране, само че се получи много коварна топка, насочена към вратата на Шейтанов. До край внимателен 23-годишния вратар, за да може да реагира, за да може... Точно изстрела за домакините, едно точно изпълнение за септември. Попаденията обаче в Стара Загора липсват. Божидар Пенчев със страхотно първо докосване премина между двама противникови футболисти. Божидар Пенчев продължава да владее. Сана Гомес. Едно докосване към Вини Триболе. Топката е във вратата на Димитър Шейтанов. Получи се и рикошет. Тук обаче с ключова заслуга за това попадение трябва да отличим действие. По-скоро обаче попадението ще отиде на сметката на Вини Триболе. Не успя с левия крак да отиграе Вини Триболе, така че леко куриозен момент, който обаче вярвам ще остане без значение, тъй като Беро излиза напред в резултата в края на първото полувреме. По-скоро след рикошет в крака на Константин Чешмеджиев имаше още един рикошет в крака на Вини Триболе вече за Болей Тонислав Йорданов. Съвсем след малко ще отправим поглед и към състава на септември. Първо обаче да проследим нападението на гостите. Отдясно хитро подаване по земя. Има го и завършващия изстрел. Чудесна работа обаче, за да бъде блокиран опита от Педро Енрик. По-често ще изпълнява статичните положения. Серкан Юсин беше опция, докато бе на терена. Вече, вярвам, приоритетно Мечев ще изпълнява. Пас му беше към близката града. Там Калоян Кръстев последен играл с топка. От Рамадан, добре след докосване за Симеон Александров. Задържа за сега топката Симеон Александров, след което търси подаване. Хубав е паса на Симеон Александров. Добър е и завършващия изстрел. А септември изравнява резултата в 50. Асистенция на сметката на Симеон Александров и още веднъж между Сана Гомес и Макс Челич беше взел позиция Димитър Костадинов. Симеон Мечев също в близост до тази зона без абсолютно никакво противодействие срещу Димитър Костадинов. Успя по чудесен начин футболиста на септември да се възползва от подаването на Симеон Александров. Мечев към далечната града е насочено подаването. Страхотна възможност пред Йоан Баоренски. Остана под нея последен той игра с нея или Вини Триболе зад гърба му, без значение. Главия удар ще е за септември, а пък ние още веднъж виждаме ситуацията от преди малко, в която Шейтан Слав Петров. Мартин Петков задържа повече, отколкото трябва топката. Мартин Петков. Симеон Мечев с завършващия изстрел. Полузащитник успя сам да си отнеме топката от Мартин Петков, след което да потърси и завършващия удар. Доста трудна щеше да е тази ситуация за Димитър Шейтанов, ако изпълнението на Мечев с технични действия. И то обаче е спрян именно от Мечев. Хубаво центрирането на Симеон Мечев към Калоян Кърт. Гомес овладява мъждеви движение на границата на наказателното поле от крайния защитник, след което не лошо центриране към далечната града. Спас Георгиев с глава. Брилянтна намеса на Димитър Шейтанов. Добро нападение от страна на Беро е много премерено центриране от страна на Сана Гомес и страхотния завършенски. Щатът скарва също от ясно. Действията за сега се задържат към средата на игрището. До тук обаче Бождар Пенчев загуби. Мартин Ачков преследван Йоан Баоренски. Ачков с хубаво подаване към Мартин Петков. Ачков. Хитри действия от Ачков. Ще има ли завършващи стрела? Отговора е да, има и попадение. 2 на 1 за септември. Мартин Петков в 85-та минута отбелязва второ попадение за състава на... И ето, че факта, че той стисна зъби и не пожела да бъде сменен, дава резултат в 85-та минута. Изстрел в далечния ъгъл на Иван Караджов. Не успя да реагира Караджов в тази ситуация. Адмирации към отиграването на Мартин Ачков, който много хитро пусна топката. Струваме се на Сана Гомес в тази ситуация. Топката е в крайния защитник на Берое. Сана Гомес в наказателното поле. Добър рейд на Сана Гомес. Добро е подаването. Спас Георгиев може ли да завършва?
топката беше близо до гол линията, а в крайна сметка попадението ще отиде на сметката на Калоян Кръстев. Въпросът тук е дали попадението отива на сметката на Спас Георгиев или на Калоян Кръстев. Страхотна работа от Санак Гомес с пробива в наказателното поле. Асен Георгиев, струва ми се, че спря топката преди тя да премине с пълния си обем гол линията на Димитър Шейтанов. Съответно, по-скоро това попадение ще бъде записано на сметката на Калоян Кръстев, който много внимателно проследи ситуацията. Много настоятелен беше, но адмирации тук и за пробива на Санак Гомес. Отне той топката в средата на игрището, след което пробил тал в наказателното поле. Успя и да намери Спас Георгиев. Там имаше някой не до край. Очевидно е някой доста, казвам на жаргон, тънък момент, след като отнема толкова време за самата ситуация да се провери. Ще трябва сега и самия Радослав Гидженов да отиде на така нареченото on-field review на монитора край игрището, на който да провери въпросната ситуация. Между времето път бяха маркирани минимално добавени 6 минути към двобоя между Бероя и... Чуич изчисти. Калоян Кръстев с глава отклони към средата на игрището. Там Майкут Рамадан чисти. А тук пък след малко повече от 7 минути добавено време прозвучава и последния съдийски сигнал на Радослав Гидженов. В септември стига до успех срещу Бероя с 2.